Отдавна не съм снимал видеа за тубата. До камера снимам какво съм направил. В случая Toyota Land Cruiser 150-ка 2019 година. Ето тук съм монтирал една Android мултимедия. Като колата има 360 градуса камери. От тук също могат да се пускат. Хоп! Натискаме и камерите си работят. Натискаме още веднъж, смени режима на камерите. Хоп! Отделно. Така. И камерите бачкат. Така, изключваме задната. Таблета е от най-новите с QLED матрицата. Натискаме навигацията, работи си. Мултиволана, работи си. Че не трябва да има музика. Така. И още нещо интересно. Хоп. Пускаме някакво клипче. И тази кола има и оригинално екран отзади, дето съм вързал и мултимедията към нея. И къде? Малечето му се вижда на камерата. Работи ли? Работи. Така че каквото пуснем отпреди, ще се вижда и отзади. Става модерна работа. В случая тук имаме едно оригинално USB, което то работи. В жабката имаме едно изкарано слотче за SIM карта. Таблета има слот за SIM карта да се сложи. А второто USB се използва за едно модулче, което преобразува сигнала към аналогов видеоизход, за да отиде за втория монитор. Тук даже още не съм щракнал тая пластмаска, защото все още тествах, след малко ще я щракна. И така. Ето, щракнала съм пластмаската. Цъкаме си климатика. Работи си. Ще го чуя ли? Да, чува се. И така, това е. Харесвайте, лайквайте, шервайте и така нататък. Чао, чао!